Христос възкресе! Драги зрители, отново е петък, отново е 18.30 часа. Вие сте с телевизионното предаване за вярата българска по национална телевизия СКАТ. Предаването се излъчва директно от студиото в град Кърджали. Аз съм отец Боян Сараев. Драги зрители, сега предстоящата неделя на 22 май, Светата православна църква е определила като неделя на разслабение, четвърта неделя от Пасха. На Светата литургия в този неделен ден свещениците ще четат Евангелието от Йоан Богослов, 5 глава от 1 до 15 стих. В него се разказва за чудното изцеляване на един разслабен. По времето на земния живот на нашия Господ Исус Христос, в Йерусалим имало една капалня, която се наричала Витезда, т.е. Милосърдие, дом на милосърдието, в която имало пет притвора, в които пък лежали много болни, сакати, изсъхнали, разслабени, които чакали да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизал в капалнята и раздвижвал водата. И който пръв влизал след раздвижването на водата, оздравявал от каквато и болест да бил налегнат. Между тези болни и сакати имало един мъж, който бил от 38 години разслабен, т.е. парализиран. Господ Исус Христос го попитал: "Искаш ли да оздравееш?" А разслабеният казал: "Да, Господине, искам, но си нямам свой човек, който да ме спусне във водата, когато тя се раздвижи, а когато пък аз отида, друг слиза преди мене." Тогава Господ Исус Христос му казал: "Стани, вземи си одъра и ходи." И наистина в този час разслабеният оздравял, взел си одъра, тръгнал и си тръгнал съвсем здрав и читав. По-късно ни разказва свети Иван Богослов, Господ Исус Христос срещнал разслабения в храма и му казал: "Ето, ти оздравя вече, не дей греша повече, за да не те сполети нещо по-лошо." Драги зрители, от думите, казани от нашия Господ Исус Христос на изцеленият разслабен, се вижда, че причина за неговите заболявания и страдания са били някакви извършени от него грехове. Причините за болестите могат да бъдат различни, но като че ли и опитът, и животът, и Евангелието ни говорят, че в основата си повечето причини за заболяването на тялото и на душата на човека, в основата стои грехът. Затова и в тропара на Богородичният канон се казва: "Поради многото ми грехове, боледуви тялото, боледуви душата ми, благодатна към теб прибягвам, надежда на безнадежните, ти ми помогни." Именно за това искам тази вечер да поговоря в моята проповед. За греха и за неговото влияние върху здравето на човека. Какво е грехът? Според думите на свети Йоан Богослов, грехът е беззаконие, т.е. нарушаване на нравствените и морални норми, нарушаване на нравствения закон, установен от Бога, т.е. всяко вършене на грехове е оскърбление към Бога, престъпление към Бога, и това нарушаване на нравствения закон не може да остане ненаказано. Всеки извършен от нас грях един ден ще поиска възмездие. И най-страшното, драги зрители, знаете ли кое е в този случай? Че не може да избягаме от възмездието на греха заради нашите грехове. Когато сееме грехове, женеме страдания и болести. Изобщо, като червена нишка преминава през човешкия живот законът за възмездието. Често пъти той ни улавя на место престъплението. Със всеки закон, т.е. със всеки грях, който ние вършим, а ние вършим грехове всеки ден, всеки час,
непрекъснато, с умисъл, без умисъл, съзнателно и несъзнателно. Та вършайки тези грехове, то това е като да хвърлим камъни над нас във въздуха. От времето на хвърлянето на камъните до тяхното връщане обратно при нас минава определено време. И през това време мнозина казват: къде е Бог? Бог не вижда. Няма Бог. И представете си в един прекрасен ден, когато съвсем не очакваме, когато дори и на ум не ни идва, тези камъни, т.е. възмездите от тези грехове, които сме вършили, се стоварват върху нашите собствени глави със страшна сила. Тогава преживяваме казаното в писанието в 39-ти псалм на Давид, където се казва: беззаконие, множество беззаконие са ме, т.е. множество страдания са ме обкръжили, постигнаха ме беззаконията ми. Или както казва Мойсей на синовете Ровонови и Гадови: ще претърпите наказание от Бога заради беззаконията си. Не можем да избягаме, драги зрители, от това, че всеки грях има своята цена. Всеки грях се плаща и това е един несъмнен страшен факт. И още по-страшното е, че ние не можем никъде да избягаме. Ние не можем никъде да се скриеме от възмездието на нашите грехове. Те ще ни намерят. Първо, това възмездие ще ни намери грехът. Ще ни постигне в гражданските съдилища. Съгласно гражданските закони, ще бъдеме привлечени към отговорност, ще бъдеме наказани, ще бъдеме съдени, ще бъдеме лишени от свобода, ще ни се наложи да претърпяваме определени наказания още тук заради нашите грехове, които сме извършили съгласно гражданските закони. Разбира се, това мое приведено доказателство може на някой да не му прозвучи сериозно и неубедително, защото ние знаеме колко корумпирана, колко безпринципна власт има в България, което всъщност знае се отнася и за правораздавателните и правозащитните власти. Ние знаем колко много народ се изплъзва от правораздаването, от законите, изплъзва се от отговорността поради подкупността и безпринципността на правораздавателните органи и на нейните изпълнители. Да, това е вярно и често пъти наистина големи престъпници, пък и по-малки нарушители на законите, се изплъзват и не дават никаква отговорност или получават някакви символични наказания. Това обаче не ги прави такива, че са се измъкнали от възмездието, от закона. Напротив, те натрупват още закони. С това, че са подкупили съдия, това, че са заблудили полицаи, това, че са намерили такъв съдия да прави компромиси срещу някакви възнаграждения и така нататък, е още по-страшно и се натрупва допълнително грехове, които може в момента да ги заобиколи, но няма начин той, грехът, с възмездието си да не се стовари върху този човек. Разбира се, че грехът ще ни намери и ще ни завари и в нашето тяло, на второ място. В нашето тяло, затова, защото ние знаем, че има връзка между страданията на тялото и греха, както и самото Евангелие от Йоанна, 5 глава, ни разказва и ние ще го чуем в неделя, където всъщност разслабеният, т.е. парализираният болен от 38 години, е бил такъв парализиран заради неговите извършени грехове. Лично сам Господ Исус Христос го предупреди да не върши повече грехове. На трето място, грехът ще ни намери и ще се стовари възмездието върху нас със страшна сила в нашата съвест. Драги зрители, ние можем греха си
да укрием от човеците. Ние можем да го скрием и от разследващата полиция и правораздавателния съд може да го скрием. Ние може да купим прокурор, ако не с пари, то с много пари. Ние можем да заблудиме съдията с ловък, адвокати с лъжливи свидетели, но не можем да заблудим собствената си съвест. Божият благ промисъл ни е сътворил по такъв начин, че нашата съвест да ни привежда към самоосъждане, където всъщност ние да не можем да избягаме от собствената си, от гризението на собствената съвест. Гризението на събудилата се съвест всъщност е адът на земята. Трябва да знаем, и може би всеки зрял човек, докато е по-млад човек, съвестта може да не е толкова активна, може да не е толкова будна, но вече на определена възраст, когато дойдат такива години на размисъл, на преосмислене на живота, на отделни постъпки, на цялостния живот, ние виждаме, че тази съвест не може да бъде успокоена и заблудена по никакъв начин. Неща, които може би ние сме смятали за редни и за нормални, съвестта на определена възраст започва да ни привежда в самосъждане. Съвестта ни един вид слага автоклада. Сами сме си направили клада, на която фактически с неразумните си действия и поведение, клада сме наклали, върху която сега горим. Гориме бичувани и съсипвани от собствената си съвест. Никакви материални благополучия, никаква слава, никакъв успех в властта, в науката, в интелектуалното си и професионално развитие, никакви богатства, никаква човешка любов, никакви утешения, никаква музика, никакви още такива опиянявания от какъвто и характер за те, не са в състояние да успокоят душата на грешника и неговата съвест. Сатирикът Ювенал казва, че всъщност съвестта е всъщност камшикът за душата. Има един такъв исторически факт, когато говорим за гризението на събудената съвест. Император Констанций наредил да убият брат му, духовника Теодоси. И то да го убият точно в деня, в който сам Теодоси е бил приел свето причастие от ръката на брат си. След убийството обаче на брат му, го подгонил страшен страх. Той не можел да намери място никъде в себе си. Тоест, за себе си място, където да се успокои, където да се утеши. Никакво ядене, никакво пиене, никакви военни победи, никакви почести, никакви високи постове императорски не са били в състояние да успокоят неговата съвест. Напротив, той хукнал като див звяр, подгонен от собствения си страх и от собствената си съвест, от Цариград в Италия, от Италия в Сицилия, от Сицилия обратно в своята резиденция и нищо не било в състояние да го утеши. Той непрекъснато му се струвало, че вижда убития си брат, облечен в пълно свещеническо одеяние, в ръцете си държи чаша с димяща топла кръв и му вика: пий, братко, пий. Драги зрители, на пето място всъщност грехът ще ни намери в поколението ни, в нашите деца и в нашите потомци. Това е също страшен и неопровержим факт. В това никой не бива да се съмнява. Аз зная, че в момента мнозина от вас, които гледат тази, слушат тази проповед и гледат това предаване, ще кажат, както са ми го казвали, когато стане въпрос за възмездието върху децата. Защо Бог постъпва толкова несправедливо? Нима тези невинни същества, нима тези същества, които толкова много обичаме, децата си, особено внуците си, правнуците си,
Защо те трябва да плащат нашите грехове? Защо Бог не стовари цялата строгост на своя нравствен закон върху този, който е виновен, ами трябва да наказва невинни същества, които нямат никакво общо нещо с греховете на своите родители или дядовци. Тези, които нямат никаква вина, даже не само, че нямат вина, те дори не са и чували и не знаят за греховете на своите, да речем, родители или дядовци, баби и така нататък. Драги зрители, когато ние, да речем, сме наследници на богат имот от баща, майка, дядо, баба, когато ние сме наследници на голяма банкова сметка или на цяла банка дори, или на завод, или на много имот земеделски и така нататък, ние го приемаме това наследство като наше, като право, с удоволствие, с радост. Се възползваме от това, което са ни оставили като материално наследство нашите родители и баби и дядовци. Обаче това, което са ни оставили като наследство в нравствен и морален план и което не е изплатено от тях и трябва децата и изобщо потомците да плащат, не го искаме. Както има такъв граждански закон за наследствеността, наследниците поемат всичката оставена наследственост там на материалното благополучие и на трупаните милиони, ако щете, или несметни богатства, имот. Така, по същия начин има такъв нравствен закон, който наследниците също, ако са останали дългове, трябва да ги изплащат. По същия начин, останали дългове в нравствен и морален смисъл, ще се плащат от наследниците. Не можем, драги зрители, да живееме на принципа на след нас и потоп. Ние, когато живееме този живот, трябва да знаем, че след нас идват деца, идват внуци, идват правнуци. И не можем да не знаем или поне да не се досещаме, че заради нас могат те да страдат и да изкупуват греховете ни. Често пъти, когато видиме страдащи деца от болести, било то, било от някакви други недъзи и проблеми, но страдащи деца, всички ние гласно или негласно си казваме, чии ли грехове изплаща това клето същество. И наистина това трябва да го имаме в предвид и да го знаем и да бъдем внимателни. Бог ще ни накаже не само нас, но и онези, които идват след нас и които са ни най-мили. И колкото по-мило ни е съществото, толкова по-може да бъде поразено от последствията на нашите грехове на родителите и на прародителите. После, на шесто място, възмездието от греха ще намери, ако не тук, на този свят, защото Бог по своята справедливост, т.е. по своята милост и снисхождение, може да пропусне, да не ни накаже тук на този свят, сега, докато сме живи още. Но по своята справедливост, Бог ще ни накаже в отвъдния свят. Според думите на свети Йоан Богослов, когато душата се отдели и тръгне към отвъдното, тя не може да вземе нищо със себе си. Вярно е, че голи си идваме на този свят и голи си отиваме, без да можем да вземем нищо със себе си. С душата пътуват само делата, които сме вършили тук на земята. Тоест, делата, това означава и немалък товар от грехове. Там на Христовия съд ще ни бъде отредено какво да получиме. Тези, които са вършили зло, съвсем естествено ще бъдат осъдени и хвърлени във вършната тъмнина, където ще бъде студ и скърцен с зъби. Тези пък, които са вършили добро, ще получат като награда райските селения, ще съзерцават нашия Господ Исус Христос за цялата му светлина и слава в рая. Често пъти
ни се струва, понеже човеците си вършат злини помежду си, мърсуват си, вършат си пакостият си, вършат си всякакви злодеяния един на друг, притесняват и сираци, и вдовици. И като че ли нищо не им се случва, даже напротив, те живеят като че ли по-добре и по-хубаво, отколкото тези, които са праведно или се опитват поне праведно да живеят, и живеят скромно и без никакви претенции. И ние се усъмняваме, изкушаваме се. Допускаме, че може би няма праведна ръка, може би няма праведен съдия, който да възстанови нарушената нравствена и социална справедливост на този свят. Така ни се струва, драги зрителю, но това не е така. Ще кажем заедно, като казва и Лермонтов, има съд, има праведен съдия, който е неподкупен, който не се съблазнява и не се подкупва с звън от злато, който знае нашите деяния и грехове предварително. Това е, драги зрители, истината. За греховете са престъплени срещу Бога и те не могат да бъдат, греховете не могат да бъдат подминати и да останат без възмездие. Престъплението срещу Бога винаги се наказва и си получава своето. И най-страшното, което е, няма къде да се скрием от греха. Аз разбирам вече вашата тревога и вашите въпроси. Ами какво да направим? Грешни сме. Човешката природа е слаба, немощна. Ние не сме в състояние да живеем само праведно. Изкушавани дявола, слаба е волята ни, изкушенията са твърде много, дебнат на всеки ъгъл, по път и над път и така нататък. Тогава какво да правим? Значи никой няма да се спаси, всички ще погинеме от греховете си. Не, разбира се, няма да погинем всички, защото има изход, има спасение от греха и от неговите последици. Това е прошката. Кой може обаче да дава тази прошка? В чии ръце се намира тя? Вярно говорили книжниците, фарисеите, веднъж, когато Господ Исус Христос изцерил един разслабен и му простил греховете, и те се възмутили, че Господ Исус Христос извършил опрощаване на греховете на този разслабен, и питали тези книжници, фарисеи, от лицемерие и такава фалшива ревност, кой може да прощава греховете освен един Бог? Да, в случая те са били прави. Наистина греховете на човеците може да прощава единствено и само Бог. Но те не знаели, че Господ Исус Христос е второто лице на Святата Троица и Той е равен на Бога, следователно Той може да прощава греховете. Спомнете си от Евангелието, в вечерта, в първия ден на своето възкресение, Господ Исус Христос се яви на своите ученици в Сионската горница, където стояха апостолите му заключени поради страх от юдеите, и Той им каза: мир вам, духне, и им предаде Духа Свети, Светия Дух, и им каза: приемете Духа Светаго. На когото простите греховете, на тях ще се простят. На когото задържите греховете, на тях ще се задържат. И Господ Исус Христос по този начин даде правото в своята църква на апостолите и на духовниците да прощават греховете на човеците след определено покаяние и изповед. Затова в Светата православна църква се предава тази приемственост 2000 години от духовници на духовници правото да се прощават греховете на тези, които искрено се покаят и които заявяват категорично, решително и са готови да започнат нов праведен живот. Затова всъщност духовниците са упълномощени
да бъдат духовни лекари на човеците и да им прощават греховете. Ето, това всъщност трябва да направи грешника. А грешен е всеки един от нас. Кой повече, кой по-малко. Без грешен няма човек. В Светото писание и още в богословието се казва, че единствено безгрешен е Бог. Всичко останало, родено от жена, е грешно и влачи в себе си всички последствия на греха. Затова грешникът трябва решително да заяви, че се изповядва, че се покайва и че започва нов живот. Покаянието, казал съм го и друг път, пак ще го повторя, не означава да съжаляваме за една или друга постъпка, да изповядаме един или друг грях и да се каеме за него, само и само да ни бъде дадена разрешителната молитва за свето причастие, да се причастим и да почнем след светото причастие и след постите да започнем пак същият грешен и недостоен живот да водим. Покаянието означава да станем нови хора, да обърнем живота си на опаки. Който до сега е крал, казва апостол Павел, вече да не краде, който до сега е лъгал, вече да не лъже, който е блудствал, вече да не блудства, който е вършил злодеяние, каквито да са те, вече да не прави това, който е постъпвал нечестно, вече да постъпва честно и така нататък. Станем точно обратно противоположно това, което сме били, което ни е правило грешници и недостойни за Божията справедливост и любов хора. Само по такъв начин, всъщност, ние ще бъдем освободени от греха. И човек, по принцип, има навика нещата да ги отлага от днес за утре. Драги зрители, не знаем ни деня, ни часа, в който Бог ще ни отведе от този свят. Затова винаги трябва да знаем, че сме смъртни. Често пъти, за съжаление, не само смъртни, но и внезапно смъртни. Човек, ако е здрав, ако добре се чувства, това не означава, че някой нещо му гарантира, че ще простои още 20, 30 или 50 години на този свят. Човекът е внезапно смъртен също. Това го прави особено уязвим и особено трябва да бъде внимателен към своите грехове. Трябва да се изповядва колкото се може по-бързо, по-скоро, по-откровенно, по-искрено. Защото аз като духовник забелязвам, че често пъти изповедите са фалшиви, повърхностни, лицемерни, поради неразбирането на истинската същност на изповедта. Нали? Затова, защото също ни е срам да се изповядаме, нас ни е срам да се изповядаме пред присъствието само на духовника, а как ще станат достояние нашите грехове на страшния съд, където всъщност ще бъдем изобличени за всичките неизповядани, неопростени грехове и тези грехове наши ще станат достояние на целия свят. Тогава как ще го понесем, ако сега се срамуваме? И трябва да знаем също, че дяволът така прави с нас. Когато трябва да извършим определен грях, дяволът ни отнема срама, а когато дойде време да го изповядаме този грях пред духовник, ни връща обратно срама. Драги зрители, виждам, че вече телефонът започва да се нажежава от звънение и от обаждания, но ще ми позволите няколко думи още да кажа за утрешният празник Свети Константин и Света Елена, които са изключително двама благочестиви, просияли пред Бога светии и с изключителна заслуга за съществуването въобще и оцеляването на християнството, защото Бог беше ги избрал именно за съсъди, за да могат чрез тях всъщност християнството да просияе като световна религия, като религия за спасението на целия човешки род. Знаеме всички от историята на християнството, че до 3 век включително християнството и християните са били преследвани, унищожавани от езичниците, от императорите на Римската империя и са били
преседа на християните, унищожавани по всевъзможен начин. Разбира се, че особената заслуга, когато свети Константин Велики застава на императорския престол, е това, че той издава Миланския едикт от 313 година, където поставя наравно начало и на равни основи християнството с останалите езически религии, а по-късно, разбира се, и създава християнството като официална религия в империята. Негова изключителна заслуга е и това, че свиква и първият Вселенски събор в Никея в 325 година, където пред 318 светилци той произнася вдъхновена проповед Константин Велики, макар че все още оглашен некръстен, но той е бил вдъхновен от Бога именно за да води борба за налагането на християнството, за разтурването на арианската ерес и изобщо за налагането на християнството. А неговата света майка Елена пък има особени заслуги също за светите места и за намирането кръста на нашия Господ Иисус Христос и, разбира се, тя с благословията на своят син Константин изгражда множество и поредица от православни храмове в светите места и на свещената Голгота, и на свещеният гроб Господен, и в Витлеем и така нататък. Изобщо целият живот и особено императорският живот на Константин Велики е една поредица от благочестиви и святи действия за утвърждаването и налагането на християнството в света. Той се представя Богу на 21 май в 337 година в Никомидия и от тогава насам, от самата негова земна кончина, неговата памет започва да се празнува тържествено и официално. Утрешният ден е определен именно в чест и прослава на двамата свети Константин Велики и света Елена. Нека да чуем първият зрител за тази вечер. Христос Воскресе! Поистина Воскресе, отец Сараев, Станимир Гелемачев от Ивайлоград, отец Сараев, пак винаги, както винаги, засегате чудесни беседи за православния християнин и стигаме до отец Сараев до извода, че християнството и християните християнството е една от най-хуманитарните религии, но и една от най-преследваните. От времето на римските императори да се стигне до ден днешен. Бях потресен от току-що излязната книга на професор Дечко Свилино «Християнство и ислям». Страшни неща за ставащото в арабския свят, за разрушените храмове, за избиването на християни и въобще за хора, които се дават живота за вярата в нашия Господ Исус Христос. Отец Сараев, винаги, както вие изнасяте тези чудесни беседи, аз винаги ще напомним. Ние сме тези, които трябва да направим всичко възможно, да почитаме родителите си, защото ние така се отчуждихме от своите близки, отдалечихме се от нашия Господ Исус Христос и ние, и може би това са една от причините за болестите, за наказанията, които ни изпраща нашият Господ, защото действително отец Сараев, много хора се отдалечиха от християнството. И отец Сараев, какво е вашето мнение? Кой има интерес по всички телевизии? Това е вече години наред да се промиват мозъците с брачки, баячки и то в най-гледаните часове. Кой има интерес и това не ли е така идването на Антихриста с тези предавания, които се правят тези окултни предавания, за да бъде отдалечен българина от нашия Господ Исус Христос. Благодаря за вниманието. Да, благодаря и аз, господин Гелемачев. Това е един наистина изключителен феномен на българските медии. Непрекъснато да не минава ден без да показват по телевизията и без да отварят тема
за баба Ванга, за Дъно, за Врачки, за Баячки, за други такива всевъзможни източни, екзотични учения. Аз мисля, че това по-скоро е продукт на невежеството на нашите журналисти, на липсата на православна култура, на православни традиции, православно познание в нашите журналисти и в, изобщо в тези, които водят и правят различните предавания, отколкото някой преднамерено и целенасочено да го прави. Но може би, господин Гремаче, вие сте прав, може и някой някъде и тенденциозно и целенасочено да се прави и налага тази чужда, несвойствена, нетипична за народа психологията на българина такива религии. Те всъщност не са и религии, те само наричат себе си такива, че са религии, но то всъщност каква религия Дънов, каква религия може да се говори за баба Ванга, каква религия може да се говори при тези другите източни екзотични учения. Но явно нещата са обърнати точно наопаки. Пирамидата е обърната с отидето нагоре. Като православна държава и като българи, като православни българи в повечето медии и собствениците им, и водещите им, вместо да стъпят на здрава основа, вместо да се проповядва словото, вместо да се говори за традициите, за празниците, за Светото писание и за смисълът и значението въобще на православната вяра за опазването, и не само опазването на българския народ, но и за бъдещето, в бъдеще време значението на православието за българския народ, а то точно обратно се прави. Но то нещо нормално има ли в България, че и това да ни е нормално? Нека да чуем следващия зрител. Христос воскресе! Воистина воскреса! Да, слушам. Според мен, моето скромно мнение е, че то е незнанието на журналистите. Не от нещо друго. Тяхното незнание. И аз мисля, че това е по-скоро невежество и бездуховност такава някаква. Той е продукта на 45 години тоталитарен режим и още 25 години демокрация. Това е плодовете. Сега ги берем. Да. И още дълго време ще продължим да ги берем. Докато не се въведе вероучението, няма нищо да се подобре. Докато не, в училището не, от малки дечица не насажат в главите кой е Господ и страха Божий да имат, няма да се оправи положението. Нали гледам младежите. Те се водят от своите походи. Кой за жени, кой за пари, кой за коли и тем подобни глупости. Няма просперитет. Празни думи гледат само от устите им. Той не трябва да бъде така. Няма страх Божий. Той е най-важното. Ако имаха страха Божий, щяха да бъде много по-добре. А пък за предстоящия празник искам да благодаря от цялото сърце и душа, че свети Константин и неговата благоверна майка Елена са въвели Миланския едикт, са направили достояние. Всички християни трябва да станем благодарни. Да, разбира се. Има за какво да благодарим, защото Бог наистина ги избра за съсъди, чрез които всъщност утвърди християнството като религия световна и в империята. И всъщност Бог ги избра точно за тази велика цел. И ако не беше ги избрал, ако не бяха установили с този Милански едикт християнството, то не може да бъде разрушено християнството, защото сам Господ казва, на камък ще построя църквата си и порти адове няма да леят, но може би агонията на християните и на християнството щеше още векове да продължи и да бъде преследване, унищожаване християните, изгаряне на клади, посичане с мечове, хвърляне на зверовете в зоопарковете и така нататък. Това до сега има преследване. Не, разбира се. И сега има убиване. Разбира се, разбира се, разбира се. Сега... Алло? Да, слушам. Щом ме гонят хора от
църквата, служителите, без нищо, те хора не вярват в Спасителя. Те вярват с някакви собственици убеждения. Те вярват в тяната турбичка да е пълна и друго нищо не вярват. Само за кяра стоят в църквата. Не знаят за какво става въпрос, но аз съм спокоен, защото Бог поруган не бива. Да. Те, ако сам Спасителя и каза, ако мене гонеха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазват. Няма слуга по-горен от господарят, нито пратен е по-горен от този, който го е пратил. Нали така? Да, разбира се, разбира се. Добре, Антоне. Хубаво. Айде. Да, така е, така е. Християните, вярно, че и днес биват преследвани, особено духовниците, не ги хвърлят, разбира се, на зверовете, не ги посичат с мечове, но ги дават на обществени такива медии и жълти предавания и жълти вестници, които ги правят на нищо. Това е грях, който онези злодейци ще си платят. Ако те, децата им, ние говорим по тези въпроси. Христос Воскресе! Ало? Да. Да, Христос Воскресе. Много. Христос Воскресе. Да. Се обаждам за едно нещо друго. Да. Сега, не знам дали се запознал с Димитър Груп. Моля? Има едно списание много време. Сега в едно от тези списанията, 1906 година, примерно, пише, казва, комунизма и християнски комунизъм и богомилството. Какво се коментирате за този случай? Сега след 56-та година Димитър Глоб само се споменаваше като не такъв, само като име. Нищо, вижте, ало. Да. Нищо до тук не разбрах какво ме питате. Нито кой се обажда, нито за какво се обажда, нито какво иска да ми каже. Нищо не разбрах. Сега, Димитър Глоб има една статия. Димитър Попов. Димитър Попов. Не. Ало. Димитър Благоев. А, Димитър Благоев има статия, да. Така? Статия, така. Ами не ми е попадала, за съжаление, тази статия. Да, така. Не ти е изпаднала. Тега няма проблем. Да. Това не си е чел. Това беше християнски комунизъм и богомилството. Аха. Това говорим преди 100 години. Тази така. Статия. Всяко се реагирате на тази статия на Димитър Благоев, който, нали, бил човек честен, справедлив и после изнъж го отричат. Уж неговите разговори го отричат. Социалистите го отричат. От 50-та година, само името му се споменава, от 56-та година се споменава като някаква личност с постат, с кино и така нататък, без да бъде изучаван този човек. Да, добре. Благодаря за вашето обаждане. Аз не мога да я коментирам тази статия на Димитър Благоев, християнски комунизъм и богомилство, но като знам колко е деформирано мисленето и на Димитър Благоев, и на Георги Димитров, и на Коларов, и на всички идеолози на комунистическата идеология, колко са деформирани, представям си, че става въпрос, не може да се говори за християнски комунизъм, първото нещо, което е. Не може да се сравнява и с богомилството, защото знаем, че богомилството е отдавна осъдено от църквата и не може да се говори за положителност в никакъв случай. А комунистите се опитваха да ни внушават и да говорят, че комунизмът и християнството много си приличали, защото имали една обща идея за социална справедливост, за равенство, братство и така нататък. И даже комунистите, си спомняме, че искаха да се ползват от и се ползваха да, от похватите на църквата. Нали? Църквата има своето учение и комунистите си имаха своето комунистическо учение. Църквата си имаше свои икони, си има, и комунистите също си имаха иконите, само че на своите диктатори и на своите лидери. Портрети на Ленин, портрети на Марс, на Енгелс, портрети висяха на такива централни места.
духовният, т.е. църквата си има своите мощи, които почита на светиите, и те си имаха своите мощи, спомнете си на Георги Димитров, на Георги Димитров в София, на Ленин в Русия. И изобщо изключително много похвати ползваха, заимствени грубо, разбира се, и непохватно от църквата, но на празно. Никого не можаха да заблудят за дълго време и може би и за по-късно време не са могли да заблудят никого, защото държаха властта с огън и меч, по този начин я взеха властта, по същия начин я държаха, с страх, с притеснение у хората, и при първата възможност, когато комунистите се заканваха, че ще съсипят и ще унищожат църквата, когато от начало до край вършиха такава дейност, такава политика, тъкмо когато на тях им се струваше, че ще се срути църквата и ще изчезне, напротив, църквата, макар и векове окървавявана, но винаги е тържествувала и продължи да се тържествува и след рухването на комунистическият режим. Така че това не може в никакъв случай да се сравнява, че комунистите и християните искали едно и също, че едва ли не до такива абсурди и до такива бруталности съм се стигал от страна на комунистите, че аз съм чувал такива мнения, че Христос бил първият комунист. Някакъв кошмар, някакъв ужас, някакво профанизиране на християнството, защото Христос беше донесе учението на любовта, комунистите донесоха учението на омразата, на ненавистта към човек. Нека да чуем следващия възрител. Христос Воскресе, слушам ви. Ало? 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 Някой се опита да се свърже, но неуспешно, нека да опита отново. Така че те затова и комунистите толкова много се страхуват от християнството, защото знаеха, че тези две учения, учението на любовта и на омразата, са взаимно изключващи се и несъвместими. Ало, Христос Воскресе? Воистина Воскресе, отче, комунизма, ако имаше право учение, нямаше да гони църквата. Те гоняха църквата и убиха на майка, прадядо и убиха го. Просто да. Пуснаха една вечер от разпит в полицията и не се прибра. Така правиха. Те викаха за кратка справка, викаха за кратка справка. Те го извикаха, ама... За справка и уж за кратка справка, пък не се връща, никога не се връща в семейството си. Да. И не, това не носи спасение. Вярата в Исуса Христа носи спасение. Поклонението пред иконите носи спасение. Той е спасител. А комунизма е само едно глупо учение, което са измислили човеците. А пък Господ каза на апостол Петър и Павел ще създам църквата си, портяло ни ще наделеят. Нали така? Да, да, така е, разбира се. Да, добре. Не може и не бива да се прави паралел в никакъв случай. За голямо съжаление, макар че някои се опитват да търсят допирни точки, което е абсурдно и невярно. Христос Воскресе, слушам ви. Наистина Воскресе. Да, слушам ви. Ваня съм. Да, слушам, Ваня. Ваня съм, отче, понеже Христос е бил първият комунист, затова изпъдиха вероучението от училище. Да, да, така е. Така е. И все още не го въвеждат. Може ли да продължава тая дискриминация? Нали сме в демократичен строй сега? Така. Комунизмът си е отишъл, Лушкин. Те комунизмът си е отишъл, обаче комунистите са още тук. Да, все още, за съжаление. Аз имам една такава, не знам как да кажа, едно такова предложение. Така. Ако е възможно, да искаме не въвеждане на вероучението в училище, а реабилитация на този час.
Точно така. Той до 9 септември, даже до по-доказа, до 47 година, мисля, че учениците са учили още вероучение в училищата. То не да се въведе, а просто да се възстанови вероучението в училищата. Нали? Да се реабилитира. Да се реабилитира, да се възстанови. Да. Този предмет иска реабилитация. Значи можаха да върнат земите, да ги реабилитират на техните собственици, а сега не искат да реабилитират нещо, което е било винаги в нашето училище. Да. Ами, явно и новите демократи не разбират смисъла и значението, защото те всички бяха възпитани в комунистическите времена на безбожи атеизъм и те също не могат да проумеят, че не всичко е икономика и не всичко е политика и не всичко е материално. Да. Напротив, даже духовните неща са много по-съществени и по-важни, отколкото да речем тялото и изобщо материалния свят. Но това не може да се проумее, не може да се разбере, за съжаление. Много ми е мъчно, че не проумяват как погива младото поколение. Загива. Аз знам колко много народ духовно погива. И ти знаеш, като учител по вероучение, колко благодатно и полезно се отразява вероучението върху децата. Как те стават други деца. Други хора, нови твари. Така просветени със светлината на Христос. Добре. Благодаря ти, отец. Така като слушам, някаква надежда и на мен не идва. Аз много се притеснявам и много, как да кажа, много активно следя този процес, обаче явно скоро няма да бъде въведено. Няма да бъде, не. Не скоро, но аз мисля, че съм притеснен, че въобще няма да се преведе в училищата да се въведе вероучението, защото така, поне казва, че в Европа не било задължително вероучението, нямало да бъде задължително в България. То е равносилно. Защото какво може да се сравняваме ние с европейците? Те са си други народи, те са с друга народна психология. При нас религията, при нас православието си има дълбоки такива исторически и социални корени, което ни е определяло и ни е съхранявало, запазвало. То колкото и стандартно да звучи, но докато има православие, ще си има и български народ. Изчезне ли православието, ние ще се превърнем в всичко друго, но не в български народ. Това е цялата работа. В европейци. Да. Граждани на Европа, да. Добре, Ваня, благодаря ти за обаждането. Дават ми знак, че времето ни е изтекло. Драги зрители, благодаря ви, че бяхме заедно. Нека всеки един от вас да си направи една равносметка за греховете и докато е време, докато не е късно, да отиде да се покае, да направи изповед, да се причасти, да сподели с духовника си всичко, което има да му каже. И ние ще чуем тогава, наистина, от устата на духовника, това, което Господ Исус Христос каза на разслабения: Дерзай, чедо, прощавате се греховете. Амин.